Майнкрафт, днес пак ще играя Майнкрафт, ама понеже не ми се оцеляваше, ще минавам джъм. И още от начало, как се чуди, да, ти е Майнкрафт, и от началото, от самото начало ми лаги. Ако си имам с Фрапс, пък няма да имам музика, пък ще е само с музика, защото микрофона ми не се зачита от Фрапса. Не знам да се доближа микрофона. Или аз се доближа към него. Така, готово. Сега е на тук. Да, тъпия лак. Малето е много високото и бе. Аз се оправя настройките. Video settings. Добре, въпроса намали и увеличи. Айде, готово. До някъде де, ама усети. Айде. Та, по-късно може да има клип на Терария, защото мисля да снима двойно повече отколкото вчера. И вече имам още един канал. Ще го кажа само да се концентрирам по джъмпа. Тоест той е от телефона и там ще качвам говорски такива чудеси, които може да са малко полезни за вас. Ако не знаете какво съм, кой как се готви, да гледате, ако съм го качил. И тогава ски много лагва. Лаг. Опа! Казах ви. Добре. Стига фу, ама, фу. Ламар. Тей. Ето казвам, много лаги просто. Опа! Чакайте. Това написал. Не мога да направите с мъглата на YouTube, защото тя да го пускам с мъгла. То също няма такава. Ето пишат ви. Така, само един май ви каза. Не, няма да е видно. Просто ми пречи много от пелак. Така. И да, не използвам Shift за сега, иначе го използвам доста често. Така, обаче вече доста Shift трябва да използвам. Така, лак. Добре, явно не е от лайтъм време. Какво? Аз съм на контрол, сериозно. Лаги. Това по-късно, само да знаете клипа ще е Терария. Да. На Гого Терарията аз му я сложих. Той ма помоли. Защото аз първо на себе си я сложих. И аз имам един клип, който мога да кача обаче. И тук много лаги. И Терария ще има сигурно веднага след този клип. Само да е колко дълго. Така ще го оставя. Да го виждам колко е дълго. Отвори са! Айде бе! Отвори са! Сериозно! Айде видим това. А не скинем да се вижда пред другите. Ой, ти виж напасан.
Хоп, хоп, хоп. Опа. Добре. Един голям пропуск. Да, имам доста легендарки. Може в мен да са само 8, ама като отида в хома ще видите за колко легендарки става дума. Аз ще отида в хома. Готово. Мисля, че беше това. Май наистина. Много залаги. Не. Тук е само с 64. Ето ги. Виждате само за колко легендарки става дума. Ай, глади. Присяпли. Добре. Сейчас да сваля обаче бронята. То с какво иска, бе? Я дръж. Да. Дали защо се вижда схема? Не ми се вижда скина, само случая. Не знам, ама на моя екран се вижда. Я питам дали някой иска легове.